Секунда по 5 минути. Валентин Николов, респект, Русе. Не се е 1.300. Станислав Чулаков, Бокидо София. Се е 8.300. Иван Запрял, Пловдив. Деветдесет килограма, Иван Запрял. Деветдесет и един и осемстотин. Трета ММА среща, категория 93 кг, Димитър Каменов, София, Лил Пейн. Димитър е 92 кг и 400 грама. Той ще се изправи срещу Петър Влахов, Пловдив. Деветдесет и два килограма и 300 грама. Четвърта ММА среща. 93 кг. Цветан Чолев, София, клуб Рил Пейн. С 99 кг Цветан Чолев с Юлиан Чиликов играят на тежко. Моя грешка. С 99 200 Юлиан Чиликов. Следваща среща е ММА, Муай Тай. Марио Иванов, Фуд Вип Ринг, София. Седемдесет и четири и 700. Той ще се изправи срещу Яков Газник, Словакия. Седемдесет и четири и 900. Шеста среща е ММА, категория 84 кг. Александър Георгиев, София. 83 400. Той ще се изправи срещу Димитър Казаков, Пловдив. 81 300.
Ще прегърнете. Следваща среща. Поред седма ММА. Една от очакваните срещи. Светозар Савов. Респект Трусе. Кг и 900 грама. Категорията 8-4. Той ще се изправи срещу Мурат Магомедов, Русия. Кг и 500 грама. Среща номер 8, Muay Thai, категория 66 кг, 700 грама. Веселин Веселинов, Deep Ring, София. Той ще се изправи срещу поец от Хърватия, живееш в Тайланд, Зидо Факума Доминик. кг и 100 грама. Следваща среща, една от най-очакваните срещи. Девета поред ММА, категория 72 кг. Стефан Шопов. кг и 900 грама. Срещу него ще се изправи Христо Христов. Хасково, стил борба. кг и 100 грама. Десета среща подред. Иван Осардо, категория 72 кг. От Италия. Ивица Терор Трусчек, Хърватска. 72 кг. Един доста сериозен матч се случва там тук. Следващата поред среща е среща по Muay Thai. 11-та подред. Там ще изправят холандеца Фред Ситинг срещу Богдан Стойка, Румъния. 84 кг. Богдан Стойка 85 и 900. Още една дългоочаквана среща. 12-та подред. Камен Георгиев. Клуб Бойно Самбо, София. Срещу Бага Агаев, Русия. 92 кг. Камен Георгиев.
Vagaga, Frutia. E check essa sua questão. Килограма и 100 грама. Момичетата. Ето може да послужи. 13-та главна среща на вечерта. Категория 77 кг. Три рунда по 5 минути ще се изправят Любомир Геджев от клуб Риоптен. Срещу Софиян Беншура, Франция. Любомир Геджев е 76,500. Софиян Беншура 76,500. Завърши днешна пресконференция. Благодаря всички журналисти и състезатели и да се разсъждаваме на едни великолепни битки. Благодаря.